Водосвет за здраве и успех, новата формация Спаси Хасково откри офиса си в областния град. Той се намира на улица Климент Охридски, номер 8, зад театъра. На събитието присъстваха представители на политически партии, ръководители на държавни институции, културни деятели, общественици и бизнесмени. Благослови достояние Твое! Спаси Хасково е местна инициативна група, която се бори за по-добро бъдеще за децата, прозрачно управление, възможности за бизнес и модерен град. Наблюдавайки посоката, в която върви нашия град, решихме, че не можем повече да бъдем безучастни и да гледаме как града ни потъва. В сдружението участват икономисти, юристи, архитекти, агрономи, лекари, адвокати и инженери. В момента възможността на младите хора за културно и професионално развитие е сведена до минимум. Родителите напускат децата си в търсене за по-добро препитание, а децата си напускат домовете си за по-добро бъдеще. Аз заставам именно за тези хора и ще се боря за тях, за да се опитам да осигуря една по-благоприятна среда, в която младите хора да се развиват и отглеждат семействата си тук в нашия роден град Хасково. Основателите на Спаси Хасково дадоха заявка за участие в предстоящите местни избори на 29 октомври. През територията на нашия град преминават два трансевропейски коридора. На територията на областта Хасково е втората по големина митница в света. Нашата земя е плодородна. Нашият народ е трудолюбив. С много малко усилия и за много кратък период от време ние единни можем да изведем град Хасково отново на челните места. Съвсем скоро предстои местната инициативна група да обяви листата си с общински съветници и кандидата си за кмет.